Здравейте, приятели! Значи, както разбрахте, датата е 17 юли 2026 година. Оркестър Галакси Румен Камбуров ще бъдем в град Ямбол. Разбира се, от името на Катя, каним всички близки, приятели и родини да присъстват на сватбата на нейният син, на Владо и на Пенка. Бъдете живи, здрави и благословени. Очакваме всички. 17 юли 2026 година, Оркестър Галакси, град Ямбол. Поздрави! Това е сватба на годината, луксозна сватба, като в приказка. Сватбарите и сватовете, с децата си се гордейте. Това е сватба на годината, луксозна сватба, като в приказка. Сватбарите и сватовете, с децата си се гордейте. Младо женеца идва с Мерцедеса, буката е като принцеса, усмивката блести във вашите лица. Господа ви дава много деца. Младо женеца идва с Мерцедеса, буката е като принцеса, усмивката блести във вашите лица.